Включваме се за пореден път пряко от Двореца на културата и спорта във Варна, зала Конгресна, където в момента тече представянето на двата отбора. България срещу Холандия, черешката на тортата в тези световни квалификации, предварителен кръг Литва 2020. Малко преди това отборът на Черна гора разгроми Естония, другите два отбора в нашата група с 4-0 и така Черна гора вече ни изпревари с еднакви точки, но по-добра голова разлика, така че единствената алтернатива. Тоест една от алтернативите на нашия национален отбор, но след това ще говорим. Сега химните на двата отбора. И така, уважаеми любители на футбола, чухте химните на Холандия и на България. Предстои да наблюдаваме най-интересният двобой. Поне според мен, искаме се така да бъде между Холандия и България. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор е нашия футболен специалист Симеон Христов, който след малко ще има думата да сподели своите очаквания. Сега ето и двата състава. Домакини в този двобой са холандците с номер 1 Енес Ван Масбомел, 2 Куалит Садауни, 3 Джамал Ел Ханути, номер 4 Мухи Зеро Али, 5 Саид Бузамбу, 6 Карим Мусади, номер 7 Йошуа Сен-Жуст, 8 Мухамед Бур Араси, 9 Мац Велсибор, номер 11 Ласе Боюзан, 12 Имануел Кайк, 13 Фейсал Мелах, 14 Мартино Джордани и номер 15 Денис Ванден Енден, наставник Масимилиан Чаден.
Сега е и състава на нашия национален отбор на номер 1 вратата и сметка Джиев. Пред него 2 Веселин Геренски, 3 Димитър Цветанов, 4 Мартин Нетков, 5 Стамен Арсов, 6 Марко Костич, 7 Владимир Бахаров, 8 Йоман Станкович, 9 Павлин Кузов, 10 играещия помощник треньор Даниел Несторов, 11 Георги Карагеоргиев, 12 Илиян Илиев, 13 Станислав Иванов и 14 номер Юрий Дермански. Селекционер на нашите лове Емил Минчев. Серия на днешния двобой с испанецът Хавиер Морено Рейна и кипарецът Костас Николао. Серийски наблюдател от Чехия Радек Лобо, а делегат на УЕФА Жерат Беам. Снимки за спомен. Виждам, че залата се понапълни, както пожелава Симеон Христов. Около 500 зрители, поне тук са в зала Конгреса на Двореца на културата и спорта. След тях е и спортният министър Красен Кралев. Тук е и директор на дирекция спорт към община Варна Кристиян Димитров. Разбрахте вече шефа на аматьорската футболна лига Румен Вълков, председател на зоналния съвет на БФС Георги Мирчев и много спортни деятели и много гости, които надявам се ще подкрепят нашите лове в тежката битка срещу Холандия. Само два отбора от четирите по новия регламент се класират, което е много добре и за нас, но трябва да се представим достойно за нещо срещу лъвовете. Какво очаква обаче този двобой Симеон Христов? Добър вечер на вас, на всички зрители, които са пред телевизорите и програмата на B1B Action, която излъчва така важния двобой между България и Холандия. Решителен за нас, тъй като от изхода на този двобой зависи и нашето класиране в следващия етап. Холандците, да кажем, и се надяваме да бъдат спокойни за това, че са се класирали, тъй като имат две победи и не могат да бъдат детурнирани от едно от двете места, които ще дадат право на отбор да продължи в основния кръг от квалификациите. Това, което искам да кажа в началото на срещата е от все сърце първо да пожелаем успех на нашите момчета, на целият ни отбор, на всички хора, които са свързани с него, за всички усилия, които се положиха и се полагат. Мисля, че можеше и още публика да дойде, но и това, което е в момента в залата, да бъдат безкрайно търпеливи, да поддържат отбора, да им вярват, да ги подкрепят и аз вярвам, че в края на срещата ще бъдем щастливи от резултата. Да, но аз се присъединявам към теб с тези пожелания. Да повторим още веднъж. Вариантите са да, равен матч или успех. Извинявам се, че те прекъсвам. Да, равен матч или успех, но най-важното, което трябва да се случи е момчетата да бъдат спокойни, да играят уверено, да играят смело, колкото и да звучи така неточно като характеристика. Да не се притесняват от видимо, да кажем, малко по-подготвения си противник. Мисля, че ние не отстъпваме като качество на този отбор. Трябва да си повярват и да дадат наистина максимума от способностите. Така, стартовите петиции, мисля, че напълно очаквано за България. Капитан единствено... сметка Джиев, да, след малко само да съобща за зрителите. Йоман Станкович, Марко Костич, Димитър Цветанов и Влади Бахаров. Намираш ли нещо по-различно от предишните двобои? Единствената разлика е, че Влади Бахаров започва на място на Георги Карагеоргиев, който беше в четворката стартиращата предните два мача. Иначе останалите изпълнители са същи. Аз това, което наблюдавам, Влади Бахаров и Жоро Карагеоргиев на ротационен принцип се сменяха двамата. По простата причина, че и на двамата така, левите крака са така, доста по-силни от двата. Играят основно на десния фланг на нападението. Влади Бахаров направи много силен матч срещу Естония. Може би нашия щаб е предпочел да започне с него, но това, пак казвам, абсолютно нищо не означава. И Жоро ще има достатъчно игрови минути. Той е един от хората, на които отборът не разчита да измисли нещо в креативен план. Има много хубав удар и се надяваме два дни не успя да... Нямаше късмета да отбележи. Надяваме се днеска хубав им удар с левия крак да намери мрежата зад холандския вратар. Така, холандския вратар е резервният. Тук е важно да отбележим. Той до сега не се бе появявал в игра. Титулярът Мас Ван Бомел е на зелена скамейка, а Емануел Кайк е на вратата с номер 12. Останалите прави впечатление, че номер 4 е един от най-добрите играчи, поне според мен на турнира. Му бе дадена почивка
в предишния двобой, за роли, сега обаче започва като титуляр. Холандците, треньора им пробва най-различни, поне той може да си го позволи, пробва, да, различни варианти. Тази четворка до сега, поне аз мисля, че в такъв вид не е играла. Така, не, че, за първи път, да. Да, дава възможности на резервен вратар, не много силна дума, дава възможност на втория си вратар да, да натрупа игрови минути, тъй като отбора му се е класирал. А пък аз съм на 100% уверен, че той едва ли отстъпва толкова много по качество на първия. Коригирам се, влезе в последните минути в мача срещу Черна гора и направи две грешки, допусна гол, така че лично за мен е по-добрия вариант от Мас Ван Бомел. Да, за нас е по-добрия вариант при всяко положение, но... Така, как очакваш сега да започнем? Предпазливо, предполагам? Ами, мисля, че при всяко положение трябва да започнем предпазливо. Ние нямаме зор да... Една интересна ситуация. Има Мичев също влезе в играта. Извини се обаче веднага. Капитанът Колорит Садауни. Но нашия щаб взел мерки с остротата и бързината на холандските играчи. Може би това е функцията, единственото качество, по което така ни превъзхожда. Доста са натренирани, видимо е това нещо. Много бързо работят и бързо се придвижват стопката и бързо се придвижват по игрището. Но има си начини, по които може да бъде неутрализиран на тази силна част и мисля, че и се надявам да сме подготвени с това. Ами дано да видим. Холандците също така, според мен. Да, вече са успокоени, както и ти каза, че класирали се, няма значение дали първи или втори по принцип. Те имат 6 точки. При загуба евентуално ще остана втори, но по-спокойно се играе така определено след две победи. Абсолютно е така. Въпреки, че холандците са от футболна нация, която едва ли ще иска... Добре, че това подаване не мина. Футболна нация, която едва ли ще иска да предполагам да остане на второ място, но пък нас не урежда и равенство, така че... Както се казва така на футболен жаргон, може да стиснем ръцете за един хикс. Сега ето и първи смени. Както и ти каза, Жоро Карагеоргиев е готов да се появи в игра. Не може да се разбере точно какво е. Не, тъче е за нас. Просто старята подканваше Йоан Станкович да го изпълня. Той му каза, че няма да го изпълня. Той, това беше дилемата. Нищо кой знае какво не се е случило. Може би трябва да сме внимателни много статични положения, ако аз са много разнообразни. Да, категорично това е една от... Тръгнах това да казвам. Категорично е една от големите опасности са статичните положения, тъй като те бързо разиграват топката, много са подвижни, правят и хубави заслони, добре си копват в дълбочина за удари от волета, много са опасни. Другото, което е, споменах и за него, опасни са, когато разиграват бързо топката. Предполагам, че нашите се опитват да убиват темпото, доколкото е възможно, разбира се, в футзала. Това не е толкова лесно да го правиш, особено като имаш играчи като ето този футболист с номер 4, но браво на Влади Бахаров. Много добре противодейства Влади. Ами, силна страна му е, че той в 85-90% от случаите влиза навътре. Така че също предполагам, че е гледал на видеозаписи. Така, Кузов сега за мен е Цветанов. Да, ще има доста смени, ясно е това, че... Смените ще бъдат много на голям наброй. Тук не трябва да губим топката. Добре, че Йоан Станкович бързо се... С тяло добра игра на Сърбия. Ръглов удар. Да. От такива положения пък можем да се възползваме ние. Ако може да се подредим и стигнем до ситуация, в която да стигаме до удари в вратата на Холандия. Мисля, че не по този начин. Но... Ами... Тук ситуацията малко беше от гледна точка на това, че Марко беше близо до топката и нямаше как да остави изпълнението за друг играч, а пък двамата играчи, Влади Бахаров и Станкович, бяха прекалено далеч, че ще оборят, да. И затова предпочетят на сигурно, вместо да чака да приливат и да не се подърят. Къде блокиран удара на Зелови. Добра игра в защита. Ето и Жоро Карагеоргиев се появи в игра. И Геренски, да. И ми надявам се всички каквото могат да помогнат. Със сигурност знам, че се раздадат на 100%. Да, и аз в това нещо съм убеден. Виждам, че в отбора цари изключителна концентрация. Момчетата се стараят да бъдат
максимално да изпълняват каквото им е казано като тактически задания. Много е похвално това нещо. Ми така, равностойни първи 3-4 минути бих казал, без да има някакви сериозни опасности. Сега първи удар така точен към вратата на Хаджиев. Неговият обсег внимаваше без проблем. Далеко. Смяна и в състава на Холандия. Друг от опасните играчи се появи. Бузанбул с номер 5. И играчът с номер 6 е изключително да, опасен. Много бърз. Те заедно с... Мусалуи, то при тях едва ли мога да кажем, че някой не е опасен, но все пак... Тези се открояват специално в първите два мача. Добра техника. Наистина трябва да внимаваме там. Сетеля с номер 6, не му знам името, но той е много разнообразен. Бутът е... Карим Мусалуи. Еднакво добре... Типично холандско име. Как? Да, типичен холандец, кореняк. Той еднакво добре влиза и навътре и си по фланга с топката. Тук трябва да има обратен тъч. Сега обаче... Добре, най-малкото, което е топката беше в движение, не беше на... Дори това, че беше вътре едно на ръка, но беше и в движение. Но точно пред рефера стана това нещо. Но... И сега много неприятно, още в тази пета минута, както казахме, Бузанбул, опасен играч, бе оставен непокрит от въздуха. Извежда Холандия напред. Гледаме сега повторение на ситуацията. Ето, да, наистина. Сега е момента, в който публиката в залата трябва да много по-активно да подкрепи нашия отбор. Ами не от така, началото на двобоя, който очаквахме, но в крайна сметка има твърде много време още. Да, но срещата е абсолютно в началото си. Ще просто трябва да продължат да играят по-спокойно. Марко, го! Сега, да. Много мъничко. Чакаше на втора града тук. Много мъничко трябваше на тая топка да мине. Неприятно сега. Много... Бузанбул и Хаджиев. Капитан на нашия отбор Смет Хаджиев, като че ли е малко по-нервен. От... Да, от обикновено. От обикновено. Не знам дали това влиза в тактическите инструкции, но... Е напрежение си. Не мисля, че... Той пък при положение, е най-опитните. При положение, че сме получили гол в четвъртата минута, трябва да сбързаме с нервите. Момчетата се стараят, противника не е начинаеш, но трябва търпение и наистина много работа в двете фази на игра. Еми, залога е голям, няма как. Все пак, но... Би трябвало той като най-опитен, като капитан да вдъхва спокойствие и увереност, а не да... Това, че ръководи, нали, че дава напътствие в посоките на защитните посоки на играчите е супер, но... Въпросът е тона, с който да, може би, с който. Но пък... Сега нарушение. Отсъриха нарушение. Интересно. Те по-скоро Марко не забеляза съперника със същия състезателен номер. Далечен шут без проблеми за нашия вратар. Мусалуи отново с номер 6. И да, трябва да търпеливо да си изчакваме момента, според мен. И да бъдем много сигурни в защита. Прекрасно сега и... Само адмирации за тази атака на холандците. С номер 7. Жоао Сен-Жуст. 2-0. Много бързо обаче паднаха тези две попадения. Може би един таймаут за нашия отбор, за да успокоят малко обстановката от нашия щаб. Не е ли рано? Еми, рано е, но в крайна сметка получихме две попадения за по-малко от 5 минути и трябва може би да се внесе малко спокойствие и не знам. И корекция в движение, така удачно ли? С лекота им се получава на холандците. Както казваме, играят с освободени, с спокойствие, докато ето сега внимание отново излезе и Смет Хаджиев. Можеше и трети гол да получим. В рамките само на 2-3 минути не е приятно. Изключително добра намеса на Смет Хаджиев. Важно, поздравления. Да. Отново поздравления. Се връщаме Митко Цветанов.
пак трябва да бъдем внимателни. Изобщо концентрация във всеки един момент, тъй като само за миг, ако загубим, са толкова опасни и бързи Лалета и могат да ни накажат отново. Ако разликата на бъмне, вече доста по-трудно се играе. Сега обаче добра възможност. Опитният Марко Костич. Много елементарно загуби топката, да. Марко. Дано да не се стигне до гол. Бозамбо към Фейсал Мелах. Браво, браво на Митко Цветанов. Ами да. Няма какво друго да направи в този случай. Хаджи. То някъде е нормално да има известно напрежение, при положение, че влязаха и два така лесни голове в нашата врата. Но надяваме се, че с времето това ще се оттърсят и ще заиграят още по-успешно. Напълно нормално е, да, и според те предполагам да владеят повече холандците топката. Ами да, по-скоро е по-нормално, отколкото да бъде обратното, но владението на топката не е показател, който абсолютно трябва да напритеснява. По-скоро аз предполагам, че това влиза и в нашите планове, това те да владеят повече топката. Сега Влади Бакаров и отново Хаджиев. Той направи два прекрасни матча. Не може да се разчита пак само на вратар. Наистина добри вратари, половин отбор, но... И той днеска започва прекрасно. Да. Той няма вина за головите, така че... Сега тук лека закачка между Бозамбу и Влади Бакаров. Би трябвало... Бързо обаче бе сменен. Не, те завъртяха така или иначе, беше и готово да въртят. Сега кипърския рефер го отправи устна забележка. Вината бе на холандеца в случая, той започна закачката. Важното е нашите момчета не са подават да, на такъв тип провокации. Ние нямаме интерес от това нещо. Абсолютно. Добре пресече сега Влади Бахаров. Много лесно губим топката. Ами защитните действия на холандците са така много сериозно. Ниво пресират в нашата половина, висока преса, бързи са, скъсяват, затварят възможности за подаване, много са компактни. Трудно е. Наистина е трудно. Никой не очаква и нещо по-лесно. Отново в опасна близост бе оставен номер 8 от холандския Тим Бораараси. Пропукахме се няколко пъти в защита. Така в опасна близост оставяме непокрити съперници. Сега голмайстора на тима с 5 попадения до момента. Мацвел Себоар. Добре, че не му се получи този удар. Така на пръв поглед не прилича на типичен голмайстор, но пък хетрик в единия мач, другия два. Правилно застава, знае къде точно, позиционира се. Той е по-точно консуматор, тъй като другите играчи, да, външните играчи на Холандия много добре създават ситуации за... Но пък и това е важно, да се намериш най-добрата позиция. Тайм-аут за нашия отбор. Така, мисля, 8 минути, а Момичев реши все пак да вземе тайм-аут. Да видим какво може да промени. По езика на тялото, можем да разберем какво им казваме. Не е наша работа. Аз смятам, че... Сега виждаме и попаденията. Тук доброто изпълнение от воле на Бозамбу. И ситуацията, в която и ние можеш да вкараме. Да, имахме. Да, тук отлично. Отново асистенция на Бозамбу при второто попадение с пета. Много технично. И изключително премерено. С необходимата точност, точно, и сила. Да. Просто нямаше какво да се направи. Да видим сега. Взехме глътка въздух. От
отново. Цветанов, Карагеоргиев, Бахаров и Костич. И сега с глава много добре бе изведен. По-скоро тук тайм-аута беше според мен за корекция и за успокоение на, на ситуацията при положение, че в момента изоставаме с два гола. Не толкова за глътка въздух, тъй като не смятам, че момчетата са изморени. Рядко може би стават попадения с глава в футзала? Да, твърде рядко. Добре избеги, Карагеоргиев, ако търсиш обратния гъл. Смисъла на тази комбинация принципно е паса на Йолан да мине по земя. Но не се получи. А и Жор беше покрит. Тя поредно статично положение, пак... Аз сме на штрек. Много, много се движат и, и тримата им играчи, които са вътре, освен изпълнителя, търсят позиция веднага в рамките на 4 секунди. Опция, за да, за да бъдат намерени за завършващ удар. Подготвен отбор е Холандия. Много ще е трудна задача. А в момента трима играчи, които са с много малко игрово време, така да не казвам резерви, са за холандците с изключение на Велси Бор. Да се надяваме да се възползваме от това нещо. В крайна сметка тие вкараха два гола. Нормално да им дареш шанс. Нормално да им дареш шанс при положение, че тяхната работа си е свършена. Лошото значи много рано ни наказаха. Ами в някои ситуации това, че е рано, може пък да успи противника и ако стигнем до попадения в края на срещата, те да нямат време да, да реагират. Да реагират. Така че да не избързваме. Да, има достатъчно време още. Аз това, което виждам, момчета се стараят. И това е похвално. Да се надяваме, че ще има резултат. Според мен малко трябва да покажем зъби в нападение. Ами, то в нападение, за да покажеш, както и ти каза, зъби, трябва да може и противника да, да ти го позволи до някъде. Холандците са добър отбор защита. Трудно е, така че няма да имаме чак толкова много възможности. По-хубавото ще е тези, които ни се отворят, да ги максимално да ги оползотворим. Може би имаше нарушение за нас, не знам защо ни го отсъриха. Марко като че ли беше дръпнат за ръката, но така го е видял рефера. Да, преди да се възползваме, че тези играчи с по-малко опит явно или докато са на терена, тъй като ако... Но предполагам, че може би ще даде почивка на тези, които започнаха за Валетата. Еми, днескашният добой, особено при резултат, който неговият отбор е води в резултата, може би ще има и жълт картон. Да. Мисля, че ще даде шансове на играчи, които по-малко са играли. Да, първият жълт картон, Йоан Станкович го получава. Според мен бе в центъра на терена малко. Не, интензитета на самото задържане за ръката беше по-голям отколкото трябва. И затова е... Затова е... Явно стана. Да, да, много. Със сигурност няма да има удар. Ще влезе в комбинация голмайстора на Лалецата, така че... О, провъргаме. Провъргате, да. И... Дани Несторов с глава отклони пред Хаджиев. Доста тежък удар, наистина. Рядко срещан за отборите в тази група, които играят. Аз так му бях тръгнал да казвам, че има хубав плътен шут и го използва. Ами, не е логично от дистанция повече от 15 метра да пробваш, особено пък вратар от нивото на Исмет Хаджиев. Така е решил. Сега добре отнехме топката, но... За малко отнехме и бързо я забоихме, но то в тази тоска лабалък там трудно. Да, много малко... Ако може сега да я вземем, ще е добре. Да, подхозна сега си предния двобе го забелязах при изнасянето на топката. Не е от най-добри, най-силните му страни играта с крака. Ланския вратар, може би трябва да го попритесним. Сега Дани Несторов затворен там. Да, това не е фатално. Имам предвид това, че топката излезе в тъч. Отново, не е толкова. Всяко положение е пробвал да се бъде. По-скоро опасното ще е, ако е загуби и остане в игра в притежание на холандците. Това, че излезе в тъч. Той е опитен, така че едва ли. Геренски, Костич, Карагеоргиев. И Кузов е в игра. Те сбъркаха идеално. Сега възможно за много силен и хубав удар, плътен на Кузов, но над градата.
Или ако беше по чертанията, ми се надяваме. Ами да, ако беше по чертанията, щеше да е доста по-добре за нас. Продължавам да твърдя, че и на загравката успях да го видя. Определено много подходящ вратар за случая, тъй като титуляра Мас Ван Бомел е с класинат своя екипник. Ето и Джордани се завърна сега. Пивата да, завъртяха цялата четворка холандците и определено тази е доста по-опасна. Доста по-опасна е. Да се надяваме, че нашите не само няма да допускат трети гола, ами ще успеят да ги накажат. Очаквах, че ще им даде почивка, но явно ги... Той няма как да не пуска играчи, които са играли в предните мачове, тъй като не е възможно тези, които по-малко са играли, да изиграят целият добой, но предполагам, че ще играят по-малко игрови минути. Дано. Нашите излязаха по-високо да бият противника, което лично за мен е добре и смятам, че така трябва да бъде, защото... Имаме сили. Да, ние нямаме и какво да губим. Точно, да. Можем да пробваме. Разбира се, пак с необходимата доза предпазливост, без точно, да излитат, да. Без да излишни... С пресметната риска. Тук трябваше да се сменят Дани Несторов и Кузов и да се препредадат човека, но затова е нужна много стиковка и много сработка, за да не се стига до излишни бягания, когато пресираш. Тук има нарушение. Когато пресираш противника в неговото поле високо, препредаването е изключителна тънкост. Там всъщност е разковничето в това да имаш успешна защита, защото ако играеш лично и гониш сега лично... Сега грешка отпред... на Геренски. И браво на Марко Костич. Би казал, че като за нашите стандарти, добро темпо и... Ами матчът е хубав. Определено доста по-хубав от предишния. Тези два отбора категорично са двата най-добри. Така че... Има някаква закачка между... Да. Костич и Зорове, но... Ние в началото на коментара казахме, че нямаме нужда от... Такива, да. Така, 13-та минута на двобоя, уважаеми зрители на BeOnBe Action TV. Последната квалификация от... за световното първенство в Литва 2020 година. Предварителен кръг, за съжаление, не особено добро начало за нашите национали. Получихме две бързи попадения в рамките само на около 2 минути от лолетата. Губим за сега, но очакваме по-голяма подкрепа от публиката, която днес наистина по-напълни малко зала Конгресния дворец на културата и спорта. Да, прилично количество зрители. Сега е момента обаче да подкрепят нашите национали. Нужно е, необходимо е така да... Много, без да се разсърдят всички, които са в залата. Прекалено сме пасивни в подкрепата си. То е много лесно, когато вкараш гол и да аплодираш. Момчета имат нужда точно в такива тежки моменти, когато не се получава всичко, което искат и противника води. Мисля, че можем сега да ги подкрепиме по-активно. Да, показали сме, че сме спортна столица и волейболна столица. Сега трябва да покажем, че и на футзала сега отново, само за секунди на два пъти, прекрасна намеси на Исмет Хаджиев. Стабилен. Много опасна е тази четворка. Просто всяка секунда под напрежение. И отново успяха да прокарат. Не е съгласен. Да. Въпреки, че направи нарушение, не виждам защо трябваше да бъде несъгласен. Сега, да. Още едно. Джордани обяснява, че да. Да видим сега, имаме ли ходове? Ами... Какви? Трябва да имаме. Тук по-удобно ще бъде да завърши някой с силен десен крак, тъй като фронта на атаката е отдясно и трябва да мине вляво. Но да измислят нещо нашите момчета и да имат разработване на такава ситуация. Може би не най-удачният вариант. Хубав замисъл. Заслона на Йован се позабави малко. Паса като че дойде малко по-къс. Значи много бързо реагира Джордан. Похвали за изпълнението. С
събуди се нашата публика. Да. Добрата новина е, че се поизнесохме в добрите позиции. Един сектор така с бивши футболисти и футзалисти от Варна дава тон на останалите, да ги последват. И нормално е. Сега отново Йован Станкович, Цветанов, Костич и Карагеоргиев очакват сега да видим какъв. Не стигна, сега обаче опасно и да. Бърз е. Нещо не се разбраха през смяната. Ще има спиране на играта, тъй като има... Да, за почистване на игралното поле, но добрата новина е, че напуска най-опасната четворка. Да не се повтарям, всички са опасни при холандците. Че... Да, той днеска, може би, като гледам, опитва да завърти всички полеви играчи в игра. Така че няма... Няма възможност да отдъхне. Да, номер 13, Фейсал Малек, много малки минути получи, днес повече. Да. Пробва буквално в 3-4 да ги завърта, така че... Обаче от... Опита се да потърси нарушение. Браво тук на Станкович. Влади Бахаров. Трябва обаче да грешат, трябва да внимават много с тези... Твърдо влезе Йован, добре, точно в рамките така... на позволението, да, сега възможност. Абсолютно точно така трябва, агресивно до... Е, сега много груба проява на Бозанбо срещу Вади Бакаров, точно пред погледа на съдята, мисля, че трябва да има реакция. Само, че нарушението е за тях. Сега ще видим повторението, според мен с ръка и го бутна. Вади не е от играчите, които ще симулира. Ето повторението сега да видим. След това и да, според мен... Обратен бе, фала, но... Точно това, което направи Йован Станкович, трябва да правят повече нашите момчета, още повече агресия, нямаме какво по-твърдичко, толкова много. Да. Думата твърда не е точна, по-скоро агресия да. и във всички, в защитните движения, в нападение да сме по-агресивни. Остават 5 минути до края на това първо полувреме. Интересно, бързо премина. Най-добрият вариант би било да намалим така в края на полувремето с един късен гол, който... Да ударям два пъти, както се казва. Няма да мине тази тук. Трябва да продължават закачките. Влади не трябва да се подава. Да. Няма да е лошо да го сменят малко Влади да се поуспокои, защото няма да доведе добро това нещо. Освен, че е добър играч, Бозанбу е голям провокатор, видяхме. Продължава да изнервя ситуацията. И си прав, наистина трябва може би малко да се поуспокои. Помогна се с ръце тук, да, очевидно е. Карим Мусалуи. Хубаво е, че спечелихме няколко такива тънки нарушения и холандците вече имат 4 в актива си, да, колкото има и ние, разбира се. Но естеството на срещата е такова, че в тази част може да се стигне до дълга доспа при положение, че отборите са агресивни един към друг. Ето къде е петото нарушение. Така, Фейсал Марек протестира, но излични нерви според мен. Нямат право на тайм-аут, а те само го заявяват, да. Когато си заявиха тайм-аут, при следващото спиране ще вземат правото си на прекъсване в първата част, но много добре. Пети фаул, мисля, че за 5 минути, ако успеем да със същата ги провокираме, със същата агресия, да, можем да стигнем до дълга доспа. Да се надяваме да се стигне до такава ситуация. Да видят и нашите зрители този компонент от играта. И при този вратар на, в рамката. Да, не, да, то, това е шанса. Мисля, че е добра, много добра перспектива. Сега трябва да се внимава вече. И симулира добре, защото Бозанбуя във всички елементи на играта. Голям артист. Дани Несторов отново се появява, игращия помощник треньор. Влади Бахаров остава на терен, сега към Костич, добре го видя, но... Тайм-аут, той за нас добре дошъл този тайм-аут. Да. Така че ние можем да направим необходимите корекции и забележки или да потърсим шестото нарушение.
Не, наистина холандеца най-вече за успокоение, нищо конкретно. И в нашия лагер гледам, че е така. Но гледам, че и Влади Бакаров няма да се почине. Я му се е успокоил вече. Не, не трябва да се подвеждат по провокациите на съперника. Видяхме, че са майстори холандците на този елемент. Край на прекъсването. По-малко от 5 минути до края на това първо полувреме. Холандия срещу България 2-0. За сега сме извън борда на следващия етап. Е, много е рано. Има... Казвам за сега. Има доста време, 25 минути. Холандците вкарат полеви състезател. Интересно. Да. Не сме очаквали ами такъв ход. Ще държат топката, което за нас не е добре. Изключително не е добре. А те умеят да я задържат? Ами... Печелят време? Може би трябва да опитаме да ги бием по-агресивно, но това крие своите рискове. А те не са като естонците, така че... Също го сториха и срещу Естония, да. Но беше в края на матча и 3 минути, доколкото разбедях, естонците не можаха да пипнат топката. Ако може сега да излязат по-нависоко. О. Ами могат го това. Ами интересен прием. Дано да сгрешат и на празна врата да се възползваме, но опасно се. Да. Трябваше може би съвсем леко да оттони. Джоро Карагергиев. Изключително много физически сили изисква, когато се защитаваш с един вид чистено неравенство, тъй като те отборите са равни, но това, че врата това е... Това е четвърката, с която най-добре може да противодействаме така. Е, не мога да кажа. Не мога да бъда категоричен в това си твърдение. Определено при всяко... О, това е нарушение. Е, и дълга да. Да. Само, че дали ще бъде свирено нарушение или не пряк свободен удар. Сега Жо Картон получава на изцел номер 7. Един от голмайсторите е Жошуа Сен-Жуст. Най-сетне ето. Уважаеми зрители, за първи път в ефира на B1B Action TV ще може да наблюдавате дълга дуспа. Категорично това ще е гол. Може да заложим, ако искате. Мит, съгласен съм при всички положения. Дълга дуспа се отсъжда, когато един отбор завърши повече от 5 нарушения. На холандците това е 6-то. Жоро Карагергиев срещу Имануел Кайк. Надяваме се да бъде безапелационен и да познае Симао Христов. Да се върнем в играта тези 3 минути и 20 секунди. Събуди се и публиката. Много отдавна трябваше да го направи, да подкрепи нашите момчета. Пожелавам успех на Жоро. Да не остави шансове на холандския страж. Доста голяма засилка. Важен момент на матча. Пожелавам успех на... Гол, няма. Не се притеснявайте. Дано. Ето го момента сега. Уважаеми зрители, Жоро Карагергиев. Шут и на сантиметри покрай градата. Радват се и холандците. Изпуснахме златна възможност. Трябваше да се обзаложа, но... Сега Влади Бакаров. Не знам напрежение ли какво, но... Не, че имаше шансове в Дара, но... Може би има и някакво напрежение, но може би някакъв мал шанс. Еми, да. Нямаше как да е спасен. Се, просто да. Съвсем мъничко и трябваше още на тази топка. За съжаление. Има време, така че... Да, разбира се, че има време, но много хубава възможност беше тази. Поне нарушихме тактиката на холандците, вкараха се. Ами, тип... едва ли ще продължат. Сега грешка на Дани Несторов, опасност, вел се борт сам, добре, че се засуети. Лошо, много лошо, това е дуспа. Влади Бакаров. Ще видим след малко и повторението. Каквото да е на повторението, той е от сърите, така че. Дали имаше основание? Мисля, че имаше, да, много са прекосновения там. Не особено. Ще си замълча. Да, разбрах.
За съжаление, тук дано да не се изпълни старата максима, ако не вкараш, ще ти вкарат, но пък и Исмет Хаджиев добре му тръгна мача, защо да не извади. Напълно очаквано пък голмайстора на Олетта, а сега се бори за топката. Дано Жоро Карагеоргиев излиза на куцвайки, дано да не е такава травмата, която да му попречи да вземе участие. Открепен от доктор Ташев. Не видях какво стана с Жоро, но... Не, и аз пропуснах този момент. Дали там при сблъсъка нещо или... Видим тази 17-та минута, дали ще се окаже фатална за нас. Или Исмет Хаджиев отново ще стане герой. Мац Велсебор или не, Бузамбус с номер 5. Не, мисля, не знам, да. Бузамбус номер 5. Шут и за съжаление, трети гол в нашата врата. Второ попадение за него. Няма как да се сърдим тук на Исмет Хаджиев, тук е такова близко разстояние. Жалко, че пропуснахме вместо 2 на 1, сега резултата стана 3 на 0. Съм сигурен, че националите ни ще опитат всичко възможно. Геренски сега. С добра техника към Марко Костич. Добре се получи тук между двамата, но... Не, тук далече от истината. Да, ако и Карагеоргиев се контузи, все по... Да, не виждам, не виждам. Да, видях доктор Ташев и напусна, но напутвайки доста... Оказвам се някаква помощ, да не е сериозно. Да, не е сериозно, наистина. Да го видим поне през второто по време. Много са агресивни холандците. Много са бързи. Явно фактора, че са се класирали вече, въобще не... Играят си. То това е фактори май само в България. Да, само ние си мислим. Си мислим за такива фактори. Навсякъде... По-скоро не се иска, но... Или по-скоро не се иска, да. Така, последни две минути. Лозан. И те правят грешки, но... Можем още един фал да се изпросим и да пробваме още едно изпълнение на дълга дуспа. Има достатъчно време, повече от минута и половина. Да, да, да. Има и кой да го направи, Марко и... Опита се точно това да... Да, да. Опасно изведе сега... Единственият с по-холандско име в отбора Денис Ван Денеден. И такива ли имат? Да, да, изключението. Интересно, да. Много към Мац Велсебор. Борараси сега. А, сега е удобна възможност. Възможност сега. Как ще продължи? Според мен не трябваше да стреля с бърка. Ами, номер 8 затвори подаването към Йова на 11-ката от холандците, пазеше паса. И то това е и тактически прием, тъй като много по-опасно е от тази ситуация да се подаде на играч в предна позиция. Затова оставят опцията за удар към вратата и те го направиха перфектно. Минутка до края на това първо полувреме. Един вид карат футболиста, който е с топка в крака, да шутира, да не търси пас. Пак спорно отсъждане, според мен. Много спорно, лошото е, че се стига до опасност пред нашата врата. И Велсебор оставя непокрит. Тук е просто тази 19-та минута. 4 на 0 за Холандия. 6-ти гол за Велсебор. Еми, колкото да ни се иска, с оглед на представянето на двата отбора, вече само чудо може да ни помогне. Четвъртия гол за Холандия.
казал, тежко първо полувреме за нас. Ами, да, не се получиха, както ни се иска и... Ти на всички, да, не си искаш, но... Но не дайте да не отписваме отбора. Абсолютно, е. Аз съм сигурен, че се борят до края. Марко Костич сега. Възможност. Не чисти по най-добрия начин. Боюзан. Има време, още 30 на секунди. Да, има. Както казва, ще да се изпросим. Още една, но... Определено, след като получихме два гола, категорично мога да кажа, че заиграхме по-добре. Въпреки, че получихме други попадения, мисля, че отбора заигра по-смело и по-спокойно. Но не се получават все още работите, не се получава играта, която искаме да видим. Но пък това от голяма степен зависи от противника. Това исках да кажа, аз ще играеш колко ти позволява съперника. Така че виждате колко са бързи и колко са натренирани. Просто не ни позволяват. Абсолютно. Последни 10 секунди на това първо полувреме. Имаме още малко възможност за още една дълга дуспа. Ще успее ли да измисли нещо Йован Станкович? Не, затворили се го. И за съжаление, това беше всичко. Така след едно не особено приятно първо полувреме, България губи от Холандия с 0 на 4 в последната си квалификация от предварителен кръг за Световното първенство Литва 2020. Двубой, който ви предаваме на живо в ефира на B1B Action TV от зала Конгресна, където и спортният министър Красен Кралев и други спортни деятели опитаха се на няколко пъти да подкрепят отбора, но съжаление получихме 4 попадения. Сега ще помоля нашия гост коментатор няколко обзорни думи за тази първа част, макар че казахме всичко с оглед докато гледаме най-интересните положения. Ами, да, неприятна първа част за нашия отбор. Холандците реализираха цели 4 попадения. Въпреки това не смятам, че играеме слабо. Категорично даже смея да го твърдя. Спрямо противника момчетата дават максимума, на което са способни. Хубаво е да избистрят главите си, колкото е звучи глупаво на почивката. Вече няма какво да се губи. Просто да излядат през вторите 20 минути максимално мобилизирани и да се опитам да потърсим и по-добър резултат. Така, виждаме втория гол като по учебник. Наистина класен отбор са холандците, но надявам се, че нашите момчета ще дадат всичко от себе си за честта. Абсолютно съм сигурен, че ще дадат всичко от себе си. Не мога да се и получи. Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. За съжаление, след първите 20 минути националите ни отстъпват на лидера в нашата група Холандия с 0 на 4. За първи път, така виждам, сравнително добра посещаемост и чувате сега и аплодисментите, макар че трябваше по-рано, може би, да подкрепят нашите момчета. Първият двобой по-рано днес, Черна гора разгроми състава на Естония. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор е Симеон Христов. Направихме пълен анализ на първото полувреме. Веднага нашите момчета започват с пети поливи на мястото на вратаря. Влади Бахаров е влязал. Се опитаме да задържим, предполагам, топката по-трайно и да стигаме по-лесно до ситуации. Това е, надявам се, тактическия замисъл. Въпреки че срещу Естония не са получени, мисля, че днеска ще е толкова лесно, тъй като холандците са много-много... За съжаление, можеше да бъде наказани още 300 секунди. Много по-подготвен технически тим. Вари няма право да играе в нашото поле, трябва да избяга от там, а другите да се опитат да изкарат топката. Успяхме.
И сега отново Йован Станкович на върха. Премерен ли риск ли е това или? Ами с оглед на това, че отбора на Холандия е значително по-добри технически и много по-добре и повече задържа топката, може би е опция да стигаме по-лесно до ситуации. Обаче пък от друга страна, респективно те са и много по-подготвени в защита. Едва ли ще направят такива грешки, каквито правиха естонците. Аз ги виждам съвсем по друг начин. Успяват да се завъртят, да се имат винаги човек на върха на топката, когато е наближи 10-я метър. Ромба им бързо се превърта отзад в защита. Ще е трудно да стигнем до толкова много ситуации, каквито имахме срещу Естония. Грешка, добре, че и те не се... Сега е хубаво да мине, разсичеш пас. Да, докато са не се още неорганизирани, но... Но топката е в нас, няма нужда да издълбай. Ще има и смяна на вратаря, да, и Смет Хаджиев ще се почине. Илиан Лиев ще влиза като страшна вратата, когато Вали напусне игрището. Ами, трябва да опита нещо. Ами да, трябва да се опита някаква друга форма на разиграване и на нападение, защото явно не ми се получаваше. Въпреки че, пак казвам, тук ще е доста рисковано. В сравнение с матча с Естония няма място за сравнение просто. Хубав плътен шут на... Дали ще може Влади да излезе от игрището? Да, правилно е, че излезе Влади, защото те Холандия ще висока преса ще направят защита и по-добре да имаме вратар. Много лесно изгубихме. Случва се. Не е фатална, цялата ни четворка е в защита, така че не е толкова страшно. Да припомня само, уважаеми зрители, че тази световна квалификация е първото голямо събитие от календара Варна Европейски град на спорта 2019. А още веднъж така адмирации за нашия спортен министър Красен Кралев, който за трети пореден матч идва и подкрепя националите ни. Прави много за футзала. Взехме тази квалификация, но сега отново виждам, че Влади Бахаров се завръща. Да, във всяка ситуация, в която имаме възможност да изнесем топката, особено пък така дълбоко в полето на Холандия, е удобно Влади да влезе като пети полеви и да... Въпросът е, че много е високо топката и не знам дали... Холандците са научен отбор, няма да направят грешките, каквито правят... Изключително бързо се пригрупират. Сега обаче градата би Митко Цветанов пропусна невероятна възможност. Хубава, много хубава възможност. Трябва сметка дали ще загубим с 0 на 4 и 0 на 5. Не, разбира се, че няма значение, но ето, че се откри прекрасна възможност и отново, както и срещу отбора на Естония, просто паса на Йован беше по конец. Този път обаче, за съжаление, не ни се получи. Отново ще се завъртим. Йован се почива в фаза защита, влиза само когато разиграват с Влади, за да пести сили. Малко прибърза, като ли Марко, въпреки че не е лишено от смисъл такъв удар, но... Авторитетно намеса сега, Илиан. Илиан е между другото страхотен вратар, изключително израстване за последните 2 години. Имам възможността да следя така нашия шампионат. Мога да го похваля за напредъка, който има. И просто наистина ние като на вратарския пост може би е мястото, където не трябва да имаме никакви притеснения. Ми би било добре, ако на всеки от постовете имахме така конкуренция. Тук имаше игра с ръка. Да, на блаза. Въпреки че беше неволна. Бузанбу продължава с провокациите. Мисля, че време... Отново влиза Влади. О, това е много грубо. Неразбория тук. Да, 6 човека на игрището и ще има жълт картон за Йован. Това... За секунда може би стана само. Ами... Няма значение за колко. Не, да. То няма никакво значение. Въпросът е, че... Червен да, картон е неприятна ситуация. Жълт и червен картон за Йован Станкович.
Да, оставаме с 5 човека, тъй като Йован де-факто не се брои в игра и няма да играем с човек по-малко. Сега добрата новина е да уточним за зрителите, че тук червения картон е толкова фатален, тъй като са 2 минути може да... Не, ние няма да играем с човек по-малко, защото съдите тълкуваха, че всъщност Йован влезе като 6-ти играч, т.е. той не е вътре на игрището и получава жълт картон за това си нарушение, защото е влязал неправилно и няма да изкарат играч от игра. По-малкото зло, значи, в случая. Да, по-малкото зло е, но с загубата на Йован... Да, той пък е един от основните ни може играчи. Би губим човека, който играе най-добре на върха при разиграване с полеви състезател на място. Ами, защо не ни върви в този матч, но сте... И сега отново Велсибор. И то тук не искам да хвърлям вината върху Вари, но може би по-скоро грешката е негова, тъй като Илян не беше излязал и Вари той избърза да влезе. И Вари не трябваше да влезе на игрището. И ми пак от желание да помогне. Това са, колкото е звучи, това са нормални неща. Когато гониш успеха, когато не ти е тръгнал матча по начина, по който искаш, когато противника е вкарал 4 гола, съвсем в реда на нещата бих казал е да се стигне. Грешка да... сега, но... Рисковано игра Геренски. Не знам, ако не се лъжа, Марко и... Тук, да, Карим Осъл и наруши правилата. Доста жълти картони, за първи път виждаме в един матч. Толкова жълти картони и два червени. Поне нарушение на батъл отбора на момента. Нямам представа, може би Дани ще играе на върха, но... Предположение, че и Жоро Карагеоргиев излезе извън строя. Да, явно наистина не е добро състояние, тъй като не го виждаме. Двама основни бих казал, въпреки че така ще убия някои от останалите момчета, но наистина... Не, поне играчи, които... Йован е човек, който наистина задава нивото на отбора и е важен. И нямаше какво друго да направи Дани Нестор в случая. Сега не се разбраха двамата, но... Много самоотвержена, много мъжка постъпка на Марко Костич. Браво. Добре, излезе Илян, но пък... Браво на Илян. Много бързо темпо. Прави чест на нашите момчета, че не отстъпат на холандците. Стремят се да играят по същия бърз начин. За първи път ще видим сега и Юли Дермански. Видим, че загрява основно 14. Възможност. Добре го изигра като Чуликов. Да. В крайна сметка, поне спечелихме нарушение и топката ще е в нас. И отново напуска без вратар. Както и ти каза, много бързо се групират холандците, много добре се защитават. О, не, категорично са много научени в защита. Изобщо няма място за... Какво очакваме сега с първото? Трябва да има пас. Да разиграем. Влади влезе и Бахаров в игра. Означава, че не търсим удар директно. Ще стигнем до него след разиграване. Да
съжаление, трудно стигаме до... Ами много ще е трудно. Аз го казах в началото. Просто те са много, много добре застават. Това беше добра опция. Да. Бозанбол, рикошет. Много към Дани Несторов. Да, позначи той ще остане там, то... Му приляга тази роля. Но... Но наистина, без Йован Станкович и без Карагеоргиев много, много по-трудно става. Не приемат рискове да бият високо холандците, чакат си момента, нямат бърза работа за никъде. Да, точно премерено без излишни... Добре са, много са добре. И най-после, най-после Дани Несторов. Кара, да, бих казал, браво. Супер. Доживяхме и този гол срещу холандците. 1-4 връщаме се. Едно попадение връщаме. Силно казвам, че се връщаме в играта с оглед на това, което ни сполетя. Контузии, наказания. Резултата. Номер 10-ти Даниел Несторов. 13 минути има накрая, уважаеми зрители. 1-4. Да, да дарим заслуженото на нашите момчета, че не падат духом. Да, да, наистина поздравление за това. Много добре играе втората част. Само адмирации. Мисля, че с този гол така буквално се връщаме в срещата, колкото и да... Сега Бозанбол добре прибра топката. Доста се служи с ръцете блъска, но... Според мен доста симулира футболиста с номер 7, да не се лъжа, но не бе докоснат почти. Сега ще видим повторението от Марко Костич. Съвсем леко го докосна, за да... Не знам на повторението, кой ще се види, може би имаш и на флаката му се наби като чили. Не знам, ще го видим след малко, но не би се, че толкова грубо бе. За да се превива по този начин. Марко Костич не е излизал през, през това по време. Дано да издържи физически. Да. Отново така наречената трета четворка за холандците, ако можем така да ги наречем. Да, това е добре за нас, тъй като може би това увеличава до някъде шансовете ни да... Фал, конечно. И сега отново Влади ще влезе. Да, само че този път Марко ще бъде Марко на върха. Да. И да, ето аплодисменти от публиката. Хубаво било да върнем още един гол, но при 4 на 2 вече малко по-друго би изглеждала ситуацията. Цветанов, Геренски, Костич и Кузов са на терена. И Влади Бахаров с нове. Да, опита Марко Костич. Аз заведяхме също и смяна на вратаря на холандците. Е доста опасно хвърли топката точно пред голлинията. Да, само че тя дори да беше влязла, нямаше да е гол така, че... Предполагам, че... Мисълта му е била някой да я докосне от техния отбор. И тук... Наистина много добър поглед на Енес Ван... Мас Бомел. Мъжки се борят там, Митко Цветанов. Да, запази топката, добре. Запази топката в наше владение. Трябва някой да помогне на Геренски. Не се церемонят много холандците. Да, агресивни са, ни го казахме на няколко пъти. Този път нашите разиграват много по-уверено, много по-добре. Със самочувствие. Наистина по-добре заиграха. След... Много по-добре заиграха. Поздравления. И сега... Добър пас, сега бързо се връщат. Така, четирима веднага. Добра намеса. Сега Дермански за мен, Геренски. Хвърлям един поглед към таблото. 11 минути до края на срещата. Губим за сега с 1-4 от Холандия. И колкото и да не им се иска да го кажа, сме извън
борда. Продължаваме напред. Черна гора със същия точкови актив, но с по-добра голова разлика. Сега са на втората позиция. Холандците убедително начало с пълен актив от 9 точки. Въпреки че, както каза и Симеон Христов, стават чудеса. За толкова време може да се обележат доста попадения, но с оглед на това, което виждаме до момента, и без Танкович и Карагеоргиев, направо ограничим. Малко са по-опитиха. Нарушение, е излишно това нарушение. 3-2 са нарушенията, да. Не, просто в такъв като ситуация, момент, да. Като ситуация нямаше нужда. Аз мисля, че сега е момента да ги попритиснат. Ами те се опитват. Най-удобните в интересна ситуация. Да, да, да. Нашия отбор не казва, че не се старае. Да, прави опити точно това, но доста е трудно. Браво на Елян. Браво на Елян. Страхотно спасяване. На меса сигурен гол предотврати. Страхотно спасяване. Буквално с лице. За малко. Дани Несторов, както казваме, че... Определено много, много, много по-добре стоим втората част. И още веднъж... Може да кажем, че сме равностойни на Брауна. Абсолютно. Не виждам... Доста физически силищи ни коства. Разбора сега и той бърка. Да видим дали ще... Само, че сега става двама на един в обратната посока. Добре, че... Бързо да се върнем. Добре, че се размина тук Джордани. Да. Тази двостра игра... Ми носи риск, няма как. От двете страни не само, че носи риск, ами много ще ми избира. Добър пас, сега възможност да го прехвърли. Вижда как топката ще влиза във вратата, но... Той го прехвърли, но... Ми не вижда, че по-добре може да изиграе ситуацията, Дани Несторов. Добре насочил, но... Джамало... Елханалоти успя да изчисти пред самата гол линия и тайм-аут сега 9 минути преди края на двобоя. За съжаление не го виждам Карагеоргиев. Наистина явно травмата е сериозна. Жалко, може да че Дани Несторов да е записал в актива си второ попадение, но бърз се оказа холандския играч. Корнер има за нас, така да. Че трябва да вкараме топката и да разиграваме с Влади Бахаров като летящ вятър. Наистина да мога да издържи Марко Костич до края с това натварване. Почти съвсем малко има време за почивка. Само на тайм-аута в момента. Това е и на спирането на игра. Верно е, че наистина много така важен играч, но... Ще поеме тежеста при отсъствието на Станкович. Търсим изгодна ситуация да, за удар. Да, тук трябва и наистина и търпение, защото... Да, няма нужда да прибързваме. И тук... Защо си дръпна крака ми, като само той трябваше... Пасен рикошет, да, не знам, инстинктивно ми реагира. Да, и така, и това помага понякога. Рикошет. Доста попадения стават.
Не, това вече не сериозно да стане акустич. Сега и шоу за публиката прави Мас Ван Боно. Атрактивно подава към своя съотборник и бързо се върна Илия Илиев. Да, той ще ще я хване тази топка, може би не се доразбраха с Веско Геренски. Отново влиза Влади Бахаров. Еми да, това е... И акумулирате едно нарушение, тъй като там имаше интервенция срещу вратаря на холандците. Той пусна авантаж и сега акумулира нарушението и показва жълт картон. Да, прави чест на публиката, въпреки че не е косне колко много, но поне не си тръгна след тежкия резултат, защото и това сме били свидетели. Да, виждали сме и такива случаи. Ами подкрепата е най-важна. Аз и в началото казах... И това в трудните моменти. Това е лесно да подкрепеш, когато върви играта. Националният ни отбор по футзал се старае... И заслужава, да. Заслужава адмирации за старанието, за работата си, за положените усилия. Хората, които са свързани с този национален отбор заслужават такава подкрепа и уважение да присъстват на мачовете. Така че няма причина да напуска залата, напротив. И в тези оставащи 7 минути трябва да подкрепи отбора и да вярваме, че можем да стигнем до по-добър резултат. Нищо не е загубено. Рисковано малко беше този пас. Можеше да бъде оцелено нарушение срещу Марко Костич. Да, и аз така мисля. Но тук усети... О! Размина се обаче ето грешка на Мас Ван Бомел. Запази сега обаче да запази. Опитен вратар, но и той прави грешки. Бързо спечелихме на пространството, но този пас на Костич безнадежен. Убеждават се сами уважаеми зрители, че наистина, въпреки която и четворка да върне на терена от Холандия, е трудно. А Мак Шаден определено ги разбърка вече четворките, няма точно определение, върти всички варианти възможни. Докато Емо Минчев е ограничен малко в избора си. Шест минути до края. Холандия-България 4-1. Ако така завърши този добой, холандците ще спечелят групата и ще отидат да играят в група 5, която ще се проведе в Румъния с отборите на Казахстан, Румъния и втория от групата предварителната група, в която Македония и Албания утре ще определят победителя и втория отбор, който ще играе с тях. А пък... Да кажем, че първите два отбора пак от тази група продължават. Да. Македония и Албания са първи и втори там. Просто утре в пряк добой ще определят кой от тях ще е първи. А втория ще бъде в групата с Холандия, ако победят. Румъния и Казахстан. А втория отбор, в случая Черна гора, ако така се запази резултата, за наше съжаление ще отиде с отборите на Азербайджан, Словакия и Молдова в Азербайджан. Това е група 3 на основния кръг. Бих казал, никакъв шанс за Черна гора. Ами, с това, което показаха, да, ако играят, като играят, не мисля, че имат каквито идеи. Не мисля, че могат да имат каквито идеи надежди за даже и за успех, пък камо ли за прескачане на група.
А холандците според теб имат ли шансове срещу... Предполагам има, да, естествено, Казахстан и Румъния. Холандците срещу Казахстан е изключително сериозен отбор. Румъния също. Това са отбори, които са с Румъния и Казахстан с големи традиции. Казахстанците имат доста натурализирани бразилци. В момента играха вчера и днес две приятелски срещи с отбора на Хърватия. Вчера победиха с 2 на 1 с гол в последната секунда. Днес матча завърши 0 на 0. Много качествен отбор. Румънците също натурализираха двама бразилци. Треньор им е бившия, така, бившата звезда на румънския футзал Робърт Лупо. За съжаление, тя ги спокори една трагедия. На 7 януари почина тяхния шеф на футзала Валери Онита, един човек, който остави много трайна следа в развитието на спорта футзал и плажен футбол в Румъния, но предполагам, че те като домакини ще имат амбицията да... Изобщо трудна група, са непредсказуема. Много, много трудна група. Определено групата, в която са Азербайджан и Словакия, мисля, че е доста по-приемлива от гледна точка на присъствието на словашкия отбор, който е по-добрия вариант от Румъния като отбор от втора урна, тъй като Казахстан и Азербайджан са водачи на групата. Те са и в Казахстан са четвърти в ранглистата, Азербайджан са шести. Много, много качествени селекции. Да. Тоест да успокоим любителите на футзал у нас, че ако бяхме се класирали в тази група, която ти каза, че попада втория Черна гора, минимални шансове бих казал за нашия национален отбор. Ами за нас едно продължаване ще даде допълнителен пласък на отбора на момчетата и самочувствие. Там със сигурност не мисля, че трябва да се правят сметки за класиране, но беше хубаво да... Просто срещи с такива отбори, да. И ще да е награда за всички. Да, за труда, който... За труда, който се полага едно участие. Но пък не трябва да се правят и трагедии, защото отбора показа голямо старание, голям дух. Аз мисля, като добро може да почистим представянето. И аз 4 точки... категорично съм на мнение, че представянето е добро. И ето виждате с какъв къс и с какво желание отбора се бори до последно и това е важно. Сега, малко рисковано излезе Елян, но нямаше. Тя е неудобна бе топката. 3 минути и 40 секунди. И дано се надявам поне да върнем поне още едно попадение, ако можем. Нека отбора да продължи до последната серия по същия начин да се старае. И сега мисля, че имаше тук нарушение. Може да се свири такова нарушение. За съжаление, не истинаха до 5 гол холандците. Сега ще го видим положението след малко. Определено бе изблъскан с ръце. Съдите нищо не оцелиха. Определено пък не заслужаваме да загубим с такава разлика. Да, с оглед на показаното през втората част. Мисля, че не е реален този резултат, но футзал е много динамичен спорт и често се случва... Много фактори натежаха днеска. Бързи два гола, след това контузия на Карагеоргиев, червен картон на Станкович. Така че, както каза и ти, нямаме такъв голям избор за при напускането на основни играчи да имаш достойни. Сега обаче добре се измъкна. Много два бързи гола само за минута. Бора Арасия. Прави резултата 6 на 1 в полза на Холандия. Не знам, разконцентрирахме ли се за момент и за броени секунди. Не трябва да бъдем безкрайно крайни, защото не е станало нещо чак толкова фатално. Пак ще се върне на темата, че Холандия въобще не е случайно отбор. Поумориха се момчета. Трябва да ги оправдаем, защото наистина хвърлиха много усилия. Да, абсолютно. И някои от тях предстояха максимално. Марко не е излизал през втората половина. Мача
Влади също доста време. Влади стои доста време. Митко Цветанов стои доста време на игрището. Видимо вече се поумориха. Холандците продължават да се въртят и да се правят ротация в четворките. Сега възможност за Марко. Ако може да я подаре, супер. Успяха да се справя там. Виждам с какъв хъс влизат холандските играчи при 6 на 1. При тях го има го и този фактор, че играчите, които не получават толкова често игрови минути в другите срещи, нормално да искат да се докажат и да... Жълт картон, сега не разбрах за... Защото ни направиха пълноценна смяна. Трябва да се предаде потника от ръка в ръка, а не да се хвърли. Затова е жълтия картон. Описано е в правилника, че трябва да се предаде от ръката на... Видам, че има 4 нарушения, 2 минути до края. Красиво изпълнение сега на Кузов. Така странична ножица с... от въздуха, атрактивно за публиката, но... Гора от човешки тела там, трудно може да стигне топката до целта. Наистина не е много справедливо. Отбор Естония загуби с 1 на 4, ние с 1 на 6, макар че не мога да кажа, че сме по-слаби от естонския тим. Ами днеска срещата тръгна много силно за Холандия. Буквално те от трите си опасности реализираха 2 попадения, което е много голям плюс за тях. Това да кажем, би... че който отбор да бъде, не само България, трудно. Абсолютно, просто ни тръгна много силно матча. Не знам, ако не ме лъжи паметта, още първите 4-5 минути появяха с 2 гола, което... Да, в 4-та и 6-та минута. Това се тежи. Когато го съпоставиш с нивото на играчите, които има в холандския отбор, доста се улесняват нещата. Отделно на нас играта с 5 човек смятам, че по-скоро не се получи, въпреки че е много трудно срещу подготвен противник. Но пък едното положение... за риска. Да, едното положение там с гредата, да, което можеше да влезе. Ние няма как да очакваме да имаме 20 положения с 5 човек. Въпросът е да си реализираме малкото, което създаваме. Да, така че не смятам, че чак 6 на 1 отразява показаното до този момент от двата отбора, но пак казвам, в никой случай не трябва да се правят трагедии от този резултат. Много се бори Марко, просто не стигнах. И паднал, продължава. Сега спасиха топката. Последна минута на двобоя, уважаеми зрители. Холандия, България 6 на 1 и трябва да признаем, че въпреки старанието и характера, който проявиха нашите момчета, ще трябва да се задоволим с третото място в нашата група, но както каза и Симон Христов, 4 точки. Казвам, че срещу Черна гора и Естония, при положение, че ние не сме на кой знае какво е ниво, няма как да сме максималисти. Да, самия факт, че успяхме да измъкнем тежък двубой срещу естонците. Да, след като губихме, направихме, стигнахме до обрат. Срещу Черна гора направихме хубав, силен двубой, стигнахме и до реми. Желанието си. Лично аз в края на този матч отново ще похваля отбора, старанието на всички в тима, организацията, която бе направена от страна на Футболния съюз и Министерството на младежта и спорта. Просто... Да, ето аплодисменти, наистина, въпреки че приключи финалният двобой. Това беше всичко, уважаеми зрители. България отстъпи с 1 на 6 на Холандия в последната си квалификация и, за съжаление, няма да се класираме за основния кръг. Но пък само адмирации за нашите момчета, които дадоха всичко от себе си. Трябва да признаем, че Холандия просто са по-класния отбор. Заслужено завършват на първо място. Финализираме, че Черна гора е втори отбор, който продължава. Разбрахте групата от Симеон Христов. Едва ли имат поводи за радост, отиват там. България със същия актив 4 точки на трето място и Естония на последно място, но трябва да отчетем като положителна тази квалификация.
твоята оценка като цяло на представяне на трите мача? Не съм и човека изобщо, който да дава оценки. Въобще далеч съм от тази мисъл. Не знам за кой път ще кажа. Първо поздравление за отборите, които се класират. Чисто джентълменското го изисква. И другото, което е включително поздравление за всички, които през тези няколко месеца работиха с националния отбор по футзал, организацията, пак казвам, която бе направена за мен всеки път, когато има футзал в България. Е много положително за нашия спорт. Старанието на хората да се осигури всичко необходимо за отбора са достойни за адмирации. Пожелавам успех на всички в бъдещата им работа, дано да продължим да се развиваме. Казва добре на нашия гост коментатор Симеон Христов. Това беше всичко тук от зала Конгрес на Дворец на културата и спорта. В последните няколко дни ми направихме се причастни към всички срещи от тези световни квалификации и предварителен кръг от зала Литва 2020. Повтарям още веднъж, Холандия се наложи от нашия състав с 6 на 1, класира се напред срещу и Черна гора. Ние оставаме трети с 4 точки, толкова и черногорците. Естония с 0 са последни. Надявам се, че сте останали доволни от това, което видяхте в ефира на B1B Action TV. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.